Вид не е прекъс за другото. Не, защото да Виж, човек ние ще западне по внимание. Аз виж, че е било с някакъв дълги просто. Всички да поиди излезна от нас, луда работа. Както запозна с приятелите си сегашно. Събралите са Йоко пиян на дуба. Не е попитан. Не е скаран това. А не знам, отдат не знам. И само някакви отбита, които... Тя го зарязва. Вашата ли мама да не... Аз ще ви нагода. И само пише СМС. Ще ти напълна твинтера... Твинтера? Твинтер, но той ще е пиел твинтер. И го изпратил. Викам, етапа няма начин да се не обадя. Ти, той показва. Какво пише? Обади ми се. Така, и отива, вече се отговаря среща в парка с хората. Любени това, който да се срещна. Нали едни ми присъкват. И аз ето, сега ще изшивеба майка. И от това мазе парка и какво да видя. Два тумбака. Ама един е пуснал. Какво приятел? Така е описал. Тумбака, ама един е пуснал. За какво вика половин годин и праща 10 месеца, има пари значи вика 10 месеца, а то нищо не става. Еба той не знае ли коя? Не, непознат номер. А непознат номер и си бъд. Да. На